Здравейте, приятели! Аз се казвам Велимира Василева и съм психолог, ментор, коуч и тренер. Част от вас са слушали моето авторско едноименно предаване Велимира и приятели по Радио Гама. Стартирам този канал за всички вас, които не могат да ми следят предаванията поради нашите ограничение от гледна точка на честотата. А тя е само за Видин, Монтана, Лом и Берковица на 96,7 МГц. И така, за начало на днешното ни предаване бих искала да ви пожелая успешен и ползотворен съботен и неделен ден. Защо точно днеска стартирах своя канал? Поради проста причина, че след уморителния делничен последен работен ден петък, разкъсани върху мислите за служебни и лични ангажименти, някои от нас се лутат между щастието и нещастието си. А за съжаление, парадигма, теория, нито пък формула няма, нито да намерите, нито може някой да ви каже какво е то щастие и какво е нещастие. За всеки един от нас това е много лично, индивидуално и понякога размиващо се понятие, което ние сме сформирали на база своя опит, на база своето обкръжение, на база на своите знания, умения, дори и квалификации. Защо? Защото щастието, искам да подчертая, че е абсолютно строго индивидуално за всеки един от нас. За съжаление, на база товара, който носим на своя гръб от делничните си дни, идвайки съботно-неделния интервал за почивка, ние сме огрижени, намръщени, разсърдени, гневни. С две думи се чувстваме нещастни, а за наше много голямо съжаление правим нещастни и хората около нас. Защо ви правим нещастни, ще попита някой от вас. Защото усмивката, приятната музика, чашата вино, разходката, тя ни зарежда с положителни емоции, които ни карат да приемем своето натоварване, да приемем своя стрес от работната среда и да прикараме 2 дни, в които да се заредим. Обаче, за голямо съжаление, това, което е много разпространено не само в България, в повечето случаи родителите си почиват на работа от своите деца. И за тях уикенда е преди всичко как да успеят да съхранят себе си във войната родители и деца. Но сега, в първото ми предаване, няма да става въпрос за нашите деца или нашите родители. Аз ще говорим единствено само за нас, жените, от гледна точка на някои автори за самопомощ. На вашето внимание съм подбрала следната книга "Мъжете си падат по кучки" на Шери Аргов. От цялата тази книга съм подбрала единствено и само 15-те причини, защо мъжете предпочитат силни жени. Това ще намерите на страница 176. Принципно, какво означава силна жена, ще ме попита някой. Всяка една е силна жена сама по себе си. Пере, готви, чисти, гледа деца, ако има вече такива, справя се с служебните си задължения, а и трябва да понася капризите на мъжа до себе си. Тази теория
така хубаво се е вклинила в днешното ни съзнание, че като я чуя, освен да я подмина с усмивка, нищо друго не правя. Защо? Защото както моя любим автор Толе казва, всичко е наш избор. От тук нататък в този канал ще чувате многократно неговото име и дадени сентенции, които аз ще цитирам. Защо? Защото Толе съчетава западната психология с източното разбиране и поглед към света. И като иноватор той успява да предаде силата на днешното време или живеенето тук и сега. Тоест, в момента вие гледате мой видеоканал, той ви харесва поради това, че сте настроени на моите вибрации, или просто го гледате, за да може да се почувствате съответно по-велики, да се почувствате по-силни, по-знаещи, по-можещи, с по-големи компетенции от мен. Независимо от коя гледна точка наблюдавате видеозаписа, това е вашата позиция тук и сега. Да се върнем на 15-те причини, защо мъжете предпочитат силни жени. Ще зачета текста, който ми направи огромно впечатление. А именно, в нашата култура се възпитават добри и изговорчиви момичета и жени. Още от детската градина. В нашата култура не се възпитават силни жени. Какво ще рече това? На база на писмата и моите клиенти, най-вече от женски пол, съм наблюдавала, че техните половинки в момента, в който те излязат от ролята на сговорчивата и добра жена до тях, започват да си търсят любовница. Любовницата винаги е в фаза на аз съм нещастна, на мен трябва да ми се помогне, да ми се подаде ръка, аз не мога сама да се справя с живота си, колко съм обременена от работното си място, нямам пари. И той, мъжът с силна жена в къщи, тръгва като рицар на бял кон да помага на тази нещастна, унеправдана, скромна, добричка, сговорчива любовница. Българинът, на база, пак подчертавам, моите клиенти и писма от вас по време на моето радиопредаване Велимира и приятели, какво казват? Казват, че в момента, в който жените поемат ясна и точна позиция, отблъскват мъжа до себе си. По отношение на ясната и точна позиция ще имаме отделно предаване. Сега говорим само за силна жена и добричка и сговорчива. Двата полюса. Защо се получава това разминаване? И за мен е нормално мъжът до себе си да няма властна жена, а да има просто жена, която устоява своята позиция, която може точно, ясно и конкретно да я постави пред него и да я устоява. Не става въпрос за нервничене, хленчене, тропане на крак, правене на физиономия и оплаквания. А става въпрос за комуникация на позицията й. От гледна точка на силните жени, които Аргов казва, че мъжете обичат, е следния пример, който тя дава на следващата страница. Когато се опитвам да се измъкна, което правя, и жена ми, което прави, е, че тя казва, виж какво, нямам време за това.
това ме впечатлява и съответно аз се чувствам харесван, уважаван от нея, защото тя устоява позицията си. Мили господа, които слушате в момента,